Здравейте! Днес ще ви представим най-новите спортни версии на два от най-популярните модели на марката Opel в момента на пазара. Става дума за Astra GSI и Grandland GSI. Значенията някога GSE проистичаха от съкращението Grand Sport и думата на немски, която означава впръскване на горивото, за да се подчертае спортния характер на тези модели в миналото. Някога имаше наистина забележителни модели GSE като Monza, които действително бяха най-спортните версии на целите моделни семейства, с които марката разполагаше. По-късно се появиха и версиите описи, но в момента GSI е по-скоро подчертаване на електрическата компонента в задвижването на тези наистина спортни варианти на марката. Ще концентрираме нашето внимание върху Astra, но трябва да обърнем внимание и на Grandland GSI, защото те имат много общи компоненти в дизайна, в задвижващата система, в характера като цяло. Да, когато представяме двата нови спортни варианта на Astra и на Grandland, в техния външен дизайн има доста общи компоненти и дори тези два автомобила, които се намират зад мен, са с много близко оформление, с черни покриви, черни огледала, лъскави, доста ярко изразени решетки, оцветени също в черен цвят, те подчертават динамичния характер на тези автомобили, техните по-сериозни възможности на пътя спрямо основните гами на двата модела. И двете нови версии имат специално разработени нови джанти, модел Monza, които освен една изключително красива външна визия, дават на автомобилите и една добра обтекаемост, едно нискочелно съпротивление и ефективност при движението им на пътя. При Astra говорим за 18-инчови колела, докато при Grandland джантите са 19-инчови. Други важни елементи, които веднага трябва да откроим при спортните версии на Astra и на Grandland, са фаровете, които са с матрични LED компоненти, 84 при Astra до 168 при Grandland, които просто придават едно много ярко присъствие на тези автомобили на пътя тогава, когато работят. И двата нови Opel-а си приличат и по това, че са с хибридни системи, оттам идва ето в означението им, за разлика от това, което беше в миналото при Commodore, при споменатата Monza. Оформлението на дизайна наистина напомня на великата манта, но това, което има особено значение за пазара в момента, е факта, че говорим за два плъгин хибрида. Те са с много близка конфигурация, с близък начин на работа, идентичен за цялата група Stellantis, в която вече се намира Opel в някаква степен, но все пак с сериозни разлики. При Astra говорим за плъгин хибрид с електрически двигател и задвижване само на предните колела, с максимална мощност 225 конски сили, докато при Grandland има вариант, при който задвижването е на 4-те колела с два електродвигателя и с максимална мощност от 300 конски сили. Точно тази версия наистина дава най-високото ниво и динамичност на цялата гама. Разбира се, има и разлика в батериите на двете версии, като при Astra говорим за батерия с капацитет 12,4 кВт-часа, докато при Grandland батерията е 13,2 кВт-часа. И това е съвсем логично, предвид факта, че към задния мост има още един електродвигател, който да направи възможно това движение на 4-те колела. Иначе в двете плъгин хибридни системи бензиновият двигател е практически един и същ, 1,6 литра, с мощност 180 конски сили при Astra и 200 конски сили при Grandland GSI. Разбира се, версиите GSI като
топ варианти в гамите на Grandland и на Astra са с също доста високи ценови нива. При Astra говорим за варианти между 80 и 92 хиляди лева, а при Grandland гамата започва от приблизително 112 хиляди лева. Качването в Astra GSI веднага прави впечатление спортната атмосфера, която има в салона. Това в най-малка степен се дължи на черните материали и тапицерии, които са избрани за обзавеждането на тази топ версия на последното поколение Astra. Има колеги, които отправят критика към наистина тези доста тъмни тонове, но действително в спортните автомобили обикновено обзавеждането е точно с такива нюанси. Разбира се, има и някои други елементи, които правят много силно впечатление, като например седалките, които отново са изградени на базата на информацията на Института за здрави гърбове или на част от науката, която се занимава с това да няма гръбначни изкривявания. AGR, самата седалка е с възможност за избор на добра позиция с електродвигатели в 6 различни посоки. Волана също се настройва доста добре при заемането на добра позиция. Самия волан е кожен, а седалките са покрити с алкантара, което допълнително подчертава спортния дух, който има в купето. Педалите са алуминиеви с леки гумени уплътнения върху тях. И действително, когато започне движението с Astra GSI, усещането е като спортен автомобил. Да, Astra има спортен дух, много ярко изразен характер, но в никакъв случай автомобил не е лишен от комфорт, от нито една от системите за сигурност, които познаваме, адаптивен круиз контрол, 360 градусов поглед при паркиране, всички от програми за безопасност и предпазване от инцидент са на лице, както разбира се и някои много специфични разработки, за които ще стане дума малко по-късно. Таблото е оформено по характерния за новото поколение на модела начин с един изключително впечатляващ общ клъстър, върху който има два 10-инчови екрана, от които може да се получи най-важната информация, както и от централния панел да се управлява част от функциите в колата. Но под централния панел има един набор от бутони, с които можем да изберем пряко някои от функциите на автомобила. Подгряването, за което стана дума, да бъде управлявано, както и цялата климатична инсталация в Astra. Като тук говорим за един двузонов климатик, система за пречистване на въздуха Intelli Air Clean, която разполага с филтър за твърди частици и отделно с възможност за измерване на чистотата на въздуха в салона. Пред очите ми е много важна информация върху така наречения Pure Panel, с който е обзаведен този продукт и получавам много точна информация за енергията, която използвам в момента, както и за нивото на рекуперация. Системата за рекуперация се нарича iBooster и допринася много за ефективността на автомобила, ниската консумация на гориво и вредни емисии. В непосредствена близост до мен, на мое разположение, са два USB порта, безжично зарядно, един специален холдър за очила, както и сериозна жабка с възможности за поставяне на бутилки. На вратата също е възможно да бъде поставена еднолитрова бутилка. Тя от своя страна е покрита с алкантара, така както е при седалките и това наистина дава усещането за този кокпит, в който човек се намира, когато е зад волана на Astra GSI.
Със сигурност най-важната технология при моделите GSE, както при Astra, така и при Grantland, за който също говорим в днешния ден, е системата FSD на мултишорите, разработена от Кони. Говорим за една много модерна, много авангардна технология за промяна на твърдостта на мултишорите в зависимост от движението на автомобила и на честотата на движение на колелото. Тогава, когато честотата се увеличи много, амортисьора става по-твърд и това дава една допълнителна стабилност на Astra. По принцип, колата, с която в днешния ден сме на тест, е с 10 мм по-ниско разположение от стандартните версии на модела, но окачването е с 11% по-твърдо. Плюс факта, че тази система FSD наистина дава една допълнителна сигурност и контрол при движението на колата с малко по-висока скорост. Специално при GSE волана реагира с 9% по-бързо в сравнение с стандартните версии. Когато говорим за този спортен характер, но все пак в така един комфортен вариант, благодарение, разбира се, и на системата на окачване на Кони, трябва да споменем и работата на гумите Мишлен, които са с ниско съпротивление. Всъщност, тяхното поведение в най-малка степен играе роля за тази не съвсем агресивна и остра динамика на колата, която бихме очаквали при автомобил, който е с 225 конски сили. Това обаче, което прави впечатление, наистина колата има доста динамичен характер и предвид системата за задвижване. Това, което прави впечатление обаче, е, че то не е чак толкова агресивно, както при някои горещи хечове, както обичаме да се изразяваме за автомобили с сериозни възможности и не толкова големи размери. В крайна сметка Astra е с дължина малко над 4 метра. Така че тук има едно съчетание от възможност за добър контрол и все пак комфорт. По принцип този модел GSE е направен така, че да бъде динамичен, но не и твърде агресивен. Това ми прави впечатление като може би най-общо впечатление от работата на колата в момента. Когато разкриваме характера на Astra GSE, от гледна точка на задвижването, има също много интересни елементи, на които трябва да обърнем внимание. Различните режими на движение, спортен, хибриден и електрически, имат и различно изражение в управлението на скоростната кутия. Аз опитвам, примерно, в нормален режим да вкарам автомобила в по-високи обороти, сваляйки предавките на 8-степената автоматична скоростна кутия, която е друга забележителна разработка, но веднага самата система, електрониката вдига предавка. Тогава, когато съм на спортен режим обаче, мога наистина да намеря характера на горещ хетчбек, който търсим при един подобен автомобил. 225 конски сили са наистина една добра мощност, а тази кола разполага и с отличен въртящ момент още при стартирането си, благодарение на електродвигателя, с който е обзаведена. Само на ток тази версия може да измине някъде от порядъка на 50 км. Зависи, разбира се, от начина, по който се кара автомобила. Тази информация пък е важна за зоните, в които в съвсем близко бъдеще ще бъде изисквано да се карат само 100% неотделящи в атмосферата вредни въглеродни двуокиси автомобили. Така че тази информация е важна и характера, който е избран на този автомобил и по отношение на окачването, за което стана дума преди малко, и по отношение на задвижването, има своето логично обяснение и дава възможност за широко използване на колата. Благодаря ви за вниманието. Ще бъдем отново заедно с други нови модели на пазара. Не забравяйте да се абонирате за канала ни в YouTube и до скоро!